Здравейте, скъпи мои последователи на подкаст канала Гласът на цялостната жена. Много отдавна не съм се включвала и ще споделя в това видео каква е причината. И също така ще споделя в това видео през какво преминавам в момента, какво следва и най-вече за този подкаст канал. Това видео ще го публикувам след като публикувам видеото за рубриката "Как да отглеждаме здрави деца", когато мой гост е Радостина Григорова и си говорим за периода на възрастовия период за децата между 13 между момент да видя какъв беше възрастовия период. Той е между 8 и 12 годишна възраст. И ще запиша, за да затворя тази рубрика и тази тема, ще бъде моноепизод без гост, който да разгледам здравето на децата в тинейджърска възраст между 13 и 18 години. Защото той е изключително фин. Аз вече имам доста личен опит през моите дъщери, които и двете са тинейджърки. Така че с това края на май месец ще затворя на този етап като някакво ниво подкаст канала. Всъщност, да, едното нещо, което искам да ви кажа е, че в момента не ми остава достатъчно енергия да продължа да записвам видеа за подкаст канала, тъй като преминавам през много динамични промени, трансформации в личния си живот, но не само, а включително и в практиката си като психотерапевт и холистичен терапевт. Ако за първи път ме виждаш, това е втори мой канал, Гласът на цялостната жена, който се дава повече пространство за автентичността, за цялостността. Самите видеа са по-различни, отколкото основния ми канал, който е основно с психотерапевтични енергийни практики, дава практична информация за методите, с които аз работя. Медитации има там, които записвам всеки месец по 2 медитации в енергиите на новолуние и пълнолуние. Видеа с енергийно лечение чрез рейки и духовните водачи, с които работя. Също така много информация като подкрепа в посока здраве, сила, изобилие, любов, цялостност. Да, може да продължиш да ме следиш там. Винаги в описанието тук под всяко видео аз публикувам информация за достъп до другия YouTube канал, както и другите социални мрежи, профила на Академия Диатерапи, която аз представлявам и съм създала. Този канал, както казах, е втори такъв канал и миналата година, юли месец, го стартирах с много желание, с много надежда и с много любов. Много ми беше трудно, но някак си имаше някакъв заряд вътре в мене. Също така с нещата, които ги правя, те по някакъв начин усещам нуждата да ги правя, като това полето да има нужда и да го иска от мене. И миналата година стартирах с по един моноепизод, записвах от юли до септември. От октомври започнах да включвам и гости. Има доста интересни видеа. Може би си ги гледала, може и да не си ги гледала и да се върнеш, които са много докосващи от една страна, подкрепящи, свързващи, от друга практични. Като цяло
моя начин на свързване и като терапевт, и като жена, защото тук съм по-цялостна на този канал. В смисъл такъв, ако на другия канал съм повече в ролята си на терапевт, тук се включвам и като жена, като майка, като дъщеря, като приятел. И беше важно да го направя за мен този канал, но някакси в един момент, освен това, че на мене ми костваше така да отделям допълнително време и енергия да публикувам, да записвам, в момента стои едно разочарование в мене, защото да, има много малко последователи, 20 последователя, но няма почти никакъв отклик. За да се развива един канал, не е нужно само човек, който публикува информация, защото аз съм тук, давам информация, надявам се да е полезна, може би не е достатъчно полезна. Толкова е нужно и подкрепата отвънка. Аз също съм човек, както аз се умявам да подкрепям. Аз също съм човек, който има нужда от подкрепа. И за мен в случая подкрепата за подкаст канала е и би била това да се харесва видео, да се коментира. Ако смятате, че нещо не е подходящо или имате нужда от нещо допълнително, аз съм оставила координати за връзка с мене и съм отворена за всякаква обратна връзка, нужди и насоки. Но за съжаление такава няма и в момента съм си насочила енергията в това да правя неща, които и за мене носят смисъл и имат някаква възвръщаемост, имат някакъв смисъл, защото това да правя нещо и то да потъва в пространството не носи смисъл. То все едно моята енергия се разпилява. А пък аз съм човек, който вече не иска да си разпилява енергията. И стоя като човек, който дава пример. И като жена, и като психотерапевт, и като терапевт въобще. И не искам да влагам енергия в нещо, което няма смисъл. Така че в това видео, това, което казвам, е, че в мене към момента има разочарование, тъга, гняв дори, но то е по-малко. Повечето са разочарованието и тъгата, защото съм вложила много време и енергия. И когато няма отклик, сякаш тази енергия се пропилява, изгубва се. Още не съм решила по какъв начин. В един момент ще трансформирам по някакъв начин този канал. Няма да го изтривам със сигурност, защото за мен информацията и видеята са ценни. Някак си тук дори в момента се свързвам с победата на Дара на Евровизия. Защото това момиче, аз не съм не следя много обществените неща в държавата, повече локализирам вниманието, фокус и енергията си там, където виждам реален смисъл и където мога да помогна. Но знам, че тя е получила много хейт, когато е избрана след конкурса да представлява България. И всъщност изключително много аз гледах на живо Евровизия финала и изключително много се зарадвах. На първо място песента на мене ми харесва, но разбирам, че това не е на всеки като стил, като музика и не всеки би го докоснало. Но не разбирам тесногръдието на това да не видиш всъщност
позитива, който това участие е донесло за държавата, да не видиш силата на това момиче, да устои. И слава Богу, тя това, което споделя, че благодарение на подкрепата, точно за която говоря, е успяла да се яви на конкурса и да го спечели. И аз вярвам, че в един момент аз също ще получа подкрепа и ще продължа този канал под някаква форма. Както казах, все още не знам каква е. Но давам този пример точно за това, за нуждата от подкрепа и за свързването с силата, когато получиш тази подкрепа. Така че ресурсите, с които аз като подкрепа разполагам, ме насочват да влагам енергията си в момента на други места, които ми носят някаква стабилност. И когато му дойде времето и почувствам подкрепа да продължа под някаква форма този канал, ще го продължа. Със сигурност лятото, юни, юли, август, може би септември няма да има видеа тук на канала. Така че ако има някаква стойност и ценност, може да се връщаш към видеята и да коментираш и да придвижваш да достигат до повече хора. Това е от мен в това видео. То няма да е твърде дълго. Благодаря на тези, които ме подкрепяхте във времето тук. Знайте, че заслужавате и вие подкрепа. Търсете си я и си фокусирайте енергията там, където за вас носи смисъл. Правете нещата с любов и вярвайте в себе си. Това е. Обичам ви и до нови срещи от мен.